посещаваме етнографския музей в град Белчин. Влизаме през портала. Казвам ви двора на етнографския музей. Църква за Света Петка до етнографския музей. Има ли интересни работи там? Само че коня умря. Конято е умрял. Само кръцата останала. Вкусна грешка. Казва град Белчин. А не сме в село Белчин. Град ли? Село. Село Белчин. Добре. Ще го направят и град. Влиза грешка на редактор. Ще го направят и град след време. Ето една селска кръца. Която е теглила чифте коне. А тук ви показвам трупица от чифте коне теглена. И един плуг. Ето ви една каруца, волска кола. А това се казва ярем. Тук са прегани воловете. Жатвари на нивата. Удари камбаните, удари камбаните да... Това е торба за зоб. А тук има... Един кубик дърва за... Кива един кубик дърва. Ще ви свършат прекрасна работа. Защото нашите намаляват. Ето веячката. Борови дърва. Това тук така и не мога да го знам какво е. Детска люлка. Предполагам. Шина. И бай Петър, и бай Иван. От село Белчин. Стари жатвари. И бай Гоши Бюро. Захаринчо и бай Петър. Урат на нивата с воловете. Сега ще ви покажа старите кизарки. Ето ги с мутиките. Интересно много. Ще наруша малко закона. Бай Васил с магаретата. С мулета. И Петърчо. И родителите му с воловете се връщат от полето. Интересно. Веячка. Волска кърца.
конска каруца. А това е Самун. Ето и катрана, където са мазали. Осите. А това се е брало грозде. А това са дъги за пшейна. Волска шейна. Отвън ви показах музея в село Белчин.